Поне аз се ядосвам, човек. Бесен съм, бесен. Обичам така, като караш бясно. За тебе нарушавам всички закони. Става хора, днес ще ви взема на едно супер специално пътуване. Ще снимам днес кой да е с Маркича. Ще направим супер як влог, снимаме го малко преди Коледа. Закъсняваме, Маркича начака вече 2 часа, обаче се случиха неизбежни неща и наистина ще го моля да ми прости. Май зареждаме колата и тръгваме. Ама момчета, давайте да ходим, защото много закъсняваме. Не знам кога ще го гледате този влог, понеже ще го се забави доста, със сигурност. Трябва първо да снимаме клиповете, да излезнат и тогава ще го качим, нали, да няма неща от кухнята. Празниците със сигурност ще са минали, но искам да ви пожелая наистина да бъдете живи и здрави. Вашите семейства също, да бъдете благословени. 2026 да е една много успешна година за вас. Не само финансово, личностно също. Пожелавам ви всичко да е наред. И ако още не сме направили 1000 абоната, наистина абонирайте се, хора, за да мога да качвам по-дълги клипове, готвя специални неща за вас. Който иска хранителен режим, изготвяме, така че действаме. 26-та е година за промяна. По принцип закъсяваме малко, но нищо, важното е да стигнем на време, да стигнем живи и здрави. Когато успеем, тогава сета. Така че карайте внимателно, защото има много движение, много трафик и не е важно кога, важното е да стигнем. Поне аз се ядосвам, човек, 2 часа закъснявам. Бесен съм, бесен! Бесен. От тук ще се взимам жена, много красиви момичета има в Сливен. Значи, тъкмо стигаме, сега ще му се обая на Маркича. Малко закъсняхме, ама да ми прости. Той знае колко много го обичам. Виж го, как сега застана по средата. Това беше скандално, бе. Обаче тук са много екстремни шофьорите. Доста рискови играчи са. Брат, май съм долу, да. Едно бяло има. Ами, видях едно BMW. Мърда бойс. Да, се замеша. Ай. Мале, ще действаме, нямам търпение. Направо, убихме се от път. 2 часа. Вече съм на най-известната улица в България. Тук има господин полицай и 2 симпатични младежи, сега ще ги видите. Виж, пак добри момчета помагат на жената в нужда. Това са уникални хора, аз просто толкова се радвам да се запознах с тях. Пак режимчето, по път, хапваме и така. Приятелчета, тък му тръгваме от Сливен. Беше уникален ден с Маркича, наистина супер много се радвам. Успяхме да снимаме много як клип, изкарахме си уникално, с момчетата беше страхотно. Не знам кога ще гледате влога, искам да ви пожелая наистина едни весели празници, 26-та да е по-успешна за вас. Благодарен съм ви, че бяхте част от този видеоклип, бая поизмръзнахме, дано да не сме болни, ще видим. Даже скоро Маркича ще идва в Пловдив. Там също ще снимаме, ще бъде уникално, може да се абонирате за мен и за хранителни режими да ми пишете. Може да ме последвате навсякъде, във всичките ми социални мрежи. Всичко ще е долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и ви пожелавам лека вечер. Чао, чао! Тук ми е чупено и реброто, и реално аз не си направих операция, защото ми казах, че една година няма тренирам. Турка не е абсолютно. Стои такова криво и басо. А ти снимаш ли? Давай. Това е на маска.